Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 15 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Нещо много важно за хората, които са си направили членство за канала ми, е, че в Discord сервера ми, когато влезете, получавате YouTube member роля. И съвсем скоро започваме разговори с хората, които са на трети тайър, така че за всички, които не са влязли, линк към него може да открите долу в описанието. И разбира се, още не съм качил клип. Това е може би защото за последните 5 дни направих близо 40 часа стримове и не ми стигна абсолютно никакво време да правя каквото и да било, затова се извинявам. Но съвсем скоро ще видите ново клипче в профилът ми там, като ще минем цели 500 000 лайка с него, предполагам. А до този момент, ето този клип с кучето ми има 650 000 гледания и не мога да повярвам. Добре, стига толкова съм говорил, да се захващаме за работа и да видим на какво ще попаднем днес. Ало, бързо звънкай на полицията! Какво е станало, море? Ама бързо звънкай! Ама какво е станало, ми кажи? Някой ти е откраднал картите! Ужас! Чести го казвам. Обичам те. Горката жена. Добре. Честно, не знам как тази простотия е събрала 19 000 лайка и 330 000 гледания. А, на кога? За пореден път се уверявам, че българската простотия граница няма. Това е хубаво да го направиш на приятел и на някой друг, ама според мен на публичен транспорт е малко кринж да го правиш. И разбира се, просташко. И още повече, разбира се, че това ще се гледа толкова много в България, само защото е някакъв просташки клип, а иначе ако беше нещо по-добро, сигурно хората биха го пропуснали, не знам. Но да, още един момент, в който се замислям това приложение, откъде тръгна и за какво започнаха хората да го използват, поне в България. Не мога да критикувам само българите, със сигурност има и в другите държави някакви такива изцепки. Ама... Няма да коментирам. Когато е с теб. Има боболечка, каза. Оу! Браво бе! Смелчага! И когато е сама. Ще си свали пантовката и ще го убие, да. О, миличката... Ама като няма кой да ти го блъсне, ще се мъчиш до последно, нали? Yes! Hi, future mother-in-law! Oh, Mrs. Chow! Олеле, по принцип е така. Когато гаджето ти е с теб и неговата майка иска да разговаря с теб, ти си... О, разбира се! Обаче, когато си сама... Чали бе, няма да и вдигна. Get him! Get him, bro! Get him! Get him! Паяк срещу щипалка! Том, шо му е спас! Оле, майко! Обаче човека, който ги снима, така се е надъхал. И като гледаме за страната на паяка... А, не мога просто! Мале! Цял буркан със стотинки. О, има такава машина. Е, това не е в България. Ама... Въй... Аз колко много съм събирал. Чакайте сега, като се замисля... В какво ги събирах последно? Мисля, че в буркани от фъстъчено масло. И бях напълнил... 2 или 3. Не знам, ама имаше към 200-300 лева. О, а така! Затова винаги си пестете стотинките, ей! Ahem.
А, очите ми! Ай, майко! Значи, бива човек да си прави нещо по тялото, ама да си причини такова нещо и да се радва на всичкото отгоре. Не знам, що за човек трябва да си. И тоя пич с тия ръце има 400 000 последователя. Е, брат, то това мускули му викаш, бе. То това е като надут балон. Погледни го! Погледни! Ужас! Как спиш тия ръце, бе, брат? Аз щях да искам да ми ги ампутират, ако бях с такива. Честно. Как си обличаш тениските, бе? Ти трябва вместо тениски панталони да носиш на тях. Погледни го! Погледни го! Не! Няма да го гледам! Ужас! Надявам се повече да не попадам на топич. Ама наистина да не попадам никога повече. А така, уроци по бокс. Па! Давайте и аз сега. Как беше той? А, не! Обърках го. Не ме бива много сърцете. Ау! Нокаут. Бах ти лошата приятелка. Направо го разби. Наяде. На какво са подложени момчетата ежедневно? Ли се? Да. Наяла се е нашата. Опа! Айде да си боцнем и от твоето! И ще просто ви сложи още. Нали така не съм се наяла? И даже му се кара! Наяде ли се? Горките мъже на какво сме подложени. Когато ме е разглезил на Макс и веднъж в годината ми откажа нещо. Оу, дюд перфект. Пускат салфетка и трябва да я хванат. Ще успее ли? Улили, за малко. Втори опит, друг човек, има още трима. Той ще я хване. Не, не успя. Този има много време, този много добре я пусна. Хвана я, браво! Имаме един успял. А той някой друг се качи. Дай. Нещо много бавно, бе. Този даже и две ще пусне. Той направо го чух как скача. Без никакъв проблем. Браво. Какво ме тука? Even do circles too, man. Oh, помислих, че е кетч първоначално. It's cool, man. Yeah, that's what's up. Аз му гледам повече коремчето, отколкото това, което прави в момента. That's gonna be cool. С черно. So then I'm gonna film you, I'll be in front of you. Ще прави картина. Not yet. Набор машина. Добре, да видим. По принцип се получават интересни неща. Олеле. Оле-ле, кадрите ми се изгубиха. Това изглежда много яко за момента. Оле-ле. Спри, искам да видя, дано покажат резултата. Я да видим. Покажи го. Стоп! Вау! Това изглежда много яко. Оле-ле! Това няма да свърши добре. Айде, бебче! Чакай, не ми казвай, че не усети как ти подръпна леко чантичката. Добре, усетила се. И тоя пич, който си гледаше в телефона, замина. Джихадист срещу мечка. Камък, ножица, хартия. Той я победи, браво. Аха, да, ама не. Мечката се ядоса. Това ще бъде някакъв пранк, нали? Той си помисли, че шапката му излетя през прозореца. Така е като не си гледал огледалата. Той не е и длъжен, защото той не кара. Мале, колко наго, измамиха го! Чао! Ау, какъв лош пранк! Ау, и това момиче колко криво скача!
Кой нормален човек скача по този начин? Тази ще се щупи капачките. Олеле, майко. Мале, каква вълна направи. Това е толкова сладко. Ако моето кученце беше толкова малко, може и него да го вара с пръхосмукачката. Ама аз моето в момента едва го държа с ръце. То такова кютенце стана мъничко, че... С как ви спипаха, че изневерявате на Николай? Ами тя сама си му каза. А! Николай как реагира? Ами как дойде и има приби. Да, си общуват обаче с него. Да, да. Занимавам се с неговата сестра в момента. Вас как ви спипаха? Това звучи много зле обаче. Май пак ще те прибият, ей. Внимавай. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!